Последния работен ден от седмицата. Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България ОНЕР. Аз съм Калина Донкова. Излъчваме и на честотите на Радио България ОНЕР в цялата страна. Вижте първо за какво ще говорим в този изключително динамичен петък. Равносметката след взривовете в Елин-Пелин. Обобщаваме всичко от последните 24 часа на живо. Какви са стандартите за действие и първа помощ при такива инциденти? С какво помага българският Червен кръст и колко важни са доброволците на терен? Говорят Ясен Свиленски от БЧК и инструкторът по първа помощ Андриан Георгиев. И още, какво реши Конституционният съд за така наречената шеста поправка в основния закон и има ли силата това решение да размести още повече политическата картина у нас? Анализ на политолога Георги Киряков. Започваме с едно описание на картината в първите часове след началото на взривовете в Елин-Пелин за това как изглеждала ситуацията на място. Как се реагира в подобни ситуации, при бедствия и аварии. Говорим сега с Ясен Свиленски, директор на дирекция менеджмент на бедствията в Българския Червен кръст. В студиото е инструктора по първа помощ Андриан Георгиев, с който ще продължим разговора след това. Но първо към господин Свиленски. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте, Ясен Сливенски. Сливенски, извинявайте, да. Няма никакъв проблем. По-рано стана ясно през деня, че Българския Червен кръст е подпомогнал засегнато население с одеяла, храна и вода. Разкажете ни малко повече. Ами това са част от задълженията, които ние сме декларирали пред обществото и пред нашата държава. Така че ние си изпълняваме обещаното, а именно да подпомагаме пострадало население. Българският Червен кръст е част от единната спасителна система на страната. Също така имаме своята роля и в плановете за подготовка и подпомагане на населението, след като се случи дадено бедствие. Точно за това поддържаме бедствен резерв в цяла България. Ние имаме задължението да имаме основни материали, които се предоставят при бедствие в първите дни, т.е. спално бельо, походни кревати, одеяла, чаршафи и други за първите дни на бедствие. Да, виждали сме това не веднъж. Вие бяхте снощи на място още в самото начало, заедно с мисля, че ако не се лъжа, два екипа на Българския Червен кръст с 12 души. Нали така? Разкажете ми какво видяхте. Аз не бях на терен, аз ръководих операцията от нашата централа, но мобилизирахме два екипа, които са в рамките на по-малко от час се организираха заминаха за Елин-Пелин. В същото време нашата складова база беше отворена и успяхме в рамките на час и половина да предоставим до 2 часа да предоставим на хората в нужда, точно това, което изброихте. Вода, одеяла, хранителни и подкрепителни закуски. Имахме готовност и декорирахме нашите психолози да отидат също така на терен, но за радост не се наложи това да се случи през нощта. Така че цялата система на Българския Червен кръст беше активирана. Както и по време на пожарите, проследихме и тогава вашата дейност, но нека поговорим малко и за стандартите за оказване на помощ в първите часове след подобен инцидент. Периметъра при такива инциденти е разделен на три зони, нали така? Червена, жълта и зелена. Докъде и в какви условия има достъп хората и екипите на Българския Червен кръст? Българският Червен кръст по принцип има различни функции, различните екипи. Като спасителни екипи, това са екипите на планинска спасителна служба. Те имат освен работа в планината, те имат и обучен екип с 19 спасителни кучета и над 30 планински спасители,
които са преминали специална подготовка за работа в сгради с нарушена стабилност, т.е. при земетресения. Помните, в Турция нашите колеги бяха и работеха на терен, като помогнаха и спасиха турски граждани по време на земетресението миналата година. Така че, ако наречем червената зона, това е зоната непосредствено, където се е случило бедствието, там работят спасителните екипи. Оттам нататък в Българския червен кръст има изградена система на доброволни екипи за работа при бедствие. Това са специализирани екипи от доброволци, които са към областните структури на Българския червен кръст, 28 такива областни екипа. Имаме национален екип за работа при бедствия и национален екип за действие при наводнение. Всички те заедно с екипа на Планинската спасителна служба и имаме и младежки аварийни екипи, които пък подпомагат в зелената, така наречена зона. Тоест, когато хората са в безопасност, евакуирани са, те трябва да бъдат подпомогнати с храни, с напитки, с психосоциална подкрепа. Там работят нашите колеги, нашите младежи. А доброволните екипи са тези, които поемат, условно казано, ако има пострадал, който е леко пострадал, те го поемат от спасителните екипи, които работят в зоната на бедствието и го извеждат на безопасно място. Искам да ви помоля да коментирате. Вчера, часове след инцидента, централните власти наложиха евакуация на част от жителите в района на гара Елин-Пелин чрез системата БГ Алерт. Според местната власт обаче такава необходимост не е имало. По ваша преценка, трябваше ли да бъдат евакуирани хора? И тук бързам да направя уточнението, че преди мъничко стана ясно, че евакуираните вече могат да се върнат по домовете си, но какви са критериите за да бъдат евакуирани такива хора и това беше ли наложително вчера според вас? Аз единственото нещо, което мога да кажа е, че компетентни органи за евакуация, това са именно местната власт и МВР. Така че те най-добре знаят и те подпомагат, т.е. те организират тази евакуация. Българският червен кръст има роля по пътя на евакуацията, когато се наложи, примерно, големи групи от населението се евакуират, да предоставя именно такива подкрепителни напитки, да предоставя дрехи, ако е необходимо, подслон в временни убежища. Така че има си разделение на ролите и то според компетенциите. И в този случай аз не мога да давам оценка. Бил съм на доста места по света на мисии, където също има подобни на BG Alert системи за предупреждение. Това е с цел, примерно, в наближаваща буря или в областта, в която известяване. Точно така. Да се предприемат, да се предизвести населението, че наближава буря, стойте в къщи, ако можете. Или в случая, както беше казано, да се евакуирате, но оттам нататък вече пътя на евакуацията и всичко това, което трябва да се организира, е роля на компетентните органи. С уточнението, че е добре все пак това ранно известяване наистина да се случва, защото имахме случаи от последните седмици при някои от пожарите у нас, където това не се случи. Много ви благодаря. Мога ли само да допълня? Като да. Завършък, в постоянна връзка съм и с всички екипи, които са в Ямбол. В момента екипа се връща от село Крайново и Воден. Раздават се на всички, които имат фургони. Те са приоритет. Кухненска посуда, това са прибори за хранене, тенчери, всичко необходимо, и хигиенни артикули, чаршафи. А също така Българския червен кръст има обявена и кампания за всички, които са пострадали от сегашните пожари. Накратък номер SMS 1466 с един SMS. Мисля, че
може да подпомогнем всички, които имат нужда. Ами аз така мисля, тъй като в първите часове след задълбочаването на обстановката с пожарите на ДМС номера бяха събрани над 200 000 лева в помощ на огнеборците и на доброволците, които са на терен, така че съм сигурна, че помощ ще има. Много ви благодаря за този разказ. А ние отиваме в Елин Пелин, защото 24 часа след началото на взривовете в складовете за пиротехника, равносметката е един загинал 48-годишния мъж, който беше приет в Пирогов. 20-годишното момиче, неговата дъщеря, все още се бори за живота си. Сега с разказ на живо оттам включваме репортера ни Алекс Христов, който от първите минути след инцидента е на място. Алекс, здравей! Здравейте, намирам се в село Гара Елин Пелин. Както може да видите, районът все още е отцепен. Това, което знаем и както каза и ти, Калина, почти 24 часа след взривовете, склад за фойерверки тук в районът на село Гара Елин Пелин. Четирима пострадали, двама от които бяха настанени в Пирогов, но тази сутрин разбрахме, че мъжът, който е 48 годишен преподавател в Минно-геоложкия университет Петър Шишков, беше с 35% изгаряния починал. В момента се борят за живота на неговата 20-годишна дъщеря, която е с 85% наранявания. Двама са били пострадалите, които са извадени от складовете. Други двама пък са в неизвестност. Това стана ясно днес на брифинг на служебният вътрешен министър Калин Стоянов и главният комисар Димитър Кавкалджиев. Какво можем да кажем още по инцидента, който се случи? Знаем, че починалият Петър Шишков е бил в склада, за да избира пиротехника за повод, който е трябвало да се състои днес. Също така, по информация, която имаме на вътрешният министър, двамата души, които са в неизвестност, са 60-годишен мъж и 22-годишният син на собственикът на склада. Нашият екип се опита днес да се свърже с Тодор Попов, който е собственик на склада, но без успех. Другото, което знаем, е, че все още няма как екипи на пожарна безопасност, военни, да стигнат до опожарените складове. Има все още тленни огнища. Затова и стана ясно от брифингът на главният секретар, че ще се направят проуми, в които да има готовност, ако се разкрият пожарите, да бъдат загасени по-бързо. Спасителни екипи, сапьори, полиция, военни и властта са на терен още от вчера. Борят се с това да могат да загасят пожарите. Знаем, че единият склад, в който има близо 3 тона пиротехника, е в безопасност. Няма опасност от неговото запалване. Също така имаше опасност от един от логистичния център на една от хранителните вериги тук в близо до складовете да се запали. Няма такава опасност. Не се увериха от хранителната верига с позиции, изпратена до медиите. Също така казаха, че няма опасност за работниците в тях и благодариха на пожарните. Благодарност към пожарните екипи, доброволци, които искат да се включат за да помогнат на техните съграждани тук да спасят домовете си, както и на военнослужащи. Отправиха както от Министерски съвет. Вчера Димитър Главчев благодари на всички, които се озоваха. Така и всички, които бяха днес тук на инцидента. Не се размина и без скандали. Както знаете, вчера гражданите и всички, които бяха в района на Елин Пелин и село Гара Елин Пелин, получиха оповестяване от БГЛР да се евакуират от района. Тук, защото евакуираха. Точно това изговорихме сега, припомнихме на нашите зрители, но аз имам един по-важен въпрос към теб, Алекс. Към този момент има ли взривове? Има ли някаква активна дейност в складовете? Ти каза, че все още е рано да се влезе на терен. Въпреки това, служители на отряда за борба с тероризма все пак до някъде със специализирана техника са успели да влязат. Какво казват властите?
Да, както ти, до някъде може да се влезе с такава техника, но не и в същинските складове, не и в същинския пожар. Единственият вариант все още остава въздушният начин да се изследва откъде и как е предизвикан взрива. Има тлени останки на пожар, това заявиха днес от МВР и е възможно. Възможно е да има и повторни пожари. За сега вече на все повече разстояние чуваме някакви тътани от останалите пиротехники в складовете, но опасност за жителите няма. Това уверяват и община, от общината от Елин Пелин и от Министерството на вътрешните работи. Това действително е най-важното. Да се надяваме, че ситуацията ще става все по-спокойна. Властите ще имат възможност да влязат в да, само най-скоро. Бързам да те прекъсна. Да. Извинявай. Искаме, тук е време мястото да кажем, ти го изпомена в разговора ти с предишният ти гост. Вече евакуираните жители могат да се върнат по домовете си. Оператора Мариела Петрова ще покаже и огражденията, и техниката, която чака тук, която е в готовност, ако се случи нещо, да помогне. Но няма опасност. Разбрахме от преди буквално половин час, че могат евакуираните жители могат да се вече да се завърнат към домовете си. Общината е осигурила все пак и центрове, в които те да прекарат часовете, които са били евакуирани от вчера до днес, но те не са. Разговаряхме и с кмета на общината Ивайло Спасов, който Станиславов, извинявайте, който каза, че хората искат да са близо до домовете си. Те се страхуват. Ние успяхме да разговаряме с хората, от, както и ти каза, от вчера сме тук. Страхуват се, но пък искат да са в домовете си и вярват, че ще им бъде оказана помощ. Да, виждали сме го неведнъж в ситуация на някакви кризи и бедствия. Много ти благодаря, Алек, за твоята работа. Ти оставаш на място и ще информираш зрителите на България онери в централната емисия, която започва веднага след директно. Сега минаваме към разговора в студиото с Андриан Георгиев, който съм поканила, за да ни разкаже малко повече за това как изглежда спасяването в първите минути, когато има такава необходимост, за доброволческата работа, за оказването на първа помощ. Вие, също като всеки един от нас, проследи какво се случва от снощи до днес. Как от ваша гледна точка изглежда работата на терен в една такава ситуация? И господин Ясен Сливенски няколко пъти каза, обясни, че всъщност в така наречената червена зона на инцидента действат специализираните екипи. Дали това са екипите на Българския червен кръст или други специализирани звена. И вече оказването на първа помощ става в така наречената зелена зона, която коментирахте с него. Най-важното нещо, което е да се следват протоколите на първата помощ, такива каквито ги преподаваме в нашите курсове. Държа да отбележа, че това не са наши хрумки, това са стандарти на големите европейски организации и световни, които се занимават с идеята. Идеята е, когато следваш даден протокол, ти си защитен от този протокол, че си направил нещата по правилния начин. Но първото най-важно нещо е, винаги когато стане даден инцидент, независимо дали е с мащабите на тази трагедия, която се е случила в Елин Пелин или е в битови условия, първо ние съблюдаваме винаги нашата собствена безопасност. Защото ако ние пострадаме в дадена ситуация, ние не че ставаме неефективни да помогнем, ставаме абсолютно безполезни, застрашаваме и нашия си живот. И оттам нататък по приоритет, първо в първата помощ се проверява дали човека диша, дали диша ефективно. Точно това исках да ви помоля да опишете пътя, ако човек не е професионалист. Сега всички знаем, и с вас неведнъж сме си говорили, включително в това студио, че подготовката по първа помощ у нас, за съжаление, е изключително недостатъчна. Така освен ако не ти се е налагало да изкарваш шофьорска книжка и да отидеш на курсовете на БЧК. Но като лаик, като неподготвен човек, какво е най-важно да направим веднага, ако се окажем в такава ситуация? Веднага казвам, да. Аз започнах с това, че има стриктни протоколи. Въпросният протокол, който имах предвид, се казва доктор за ABC, абревиатура, за да можем да учим по-лесно първата помощ. Първото нещо е, преценяваме за опасности, след това преценяваме дали човека е в съзнание, реагира ли адекватно, изпълнява ли команди, не изпълнява ли. След това отваряне на дихателните пътища, за да спрови той дали
ли диша, ако диша, диша ли ефективно, не диша ли ефективно. И оттам нататък протокол се разклонява в две направления. Той или диша ефективно, следва да действаме за всички останали наранявани състояния, които са свързани с кръвообращението, например силно кръвотечение. Ето тези цифри, които се цитираха по площ изгаряне, това е наистина едно живото застрашаващо изгаряне. И вече ако човека не диша, пък започваме кардиопулмонална ресуситация или така нареченото изкуствено дишане и сърдечен масаж. И само тук ще използвам момента да кажа, че ние в предварителния разговор с вас коментирахме, че е много важно да бъдем ориентирани към превенцията. Тоест, точно това исках да говорим, да, защото ние имаме навика у нас, за съжаление, за каквито инциденти, за каквито и мерки да говорим, те да бъдат взимани след като вече нещото се е случило. Идеята е на това, както казах вече, да не чакаме да се случи такъв инцидент, такава трагедия и тогава да се усетим, че трябва да направим нещо. Все повече и повече работим в насока, в нашото училище по първа помощ, да се опитваме, да обучаваме хората, да имат такова ниво на съзнание, че трябва да са предварително подготвени, за да могат да действат адекватно, когато, както в този случай, е необходимо. Колко важна е през призмата на вашия опит доброволческата помощ? Защото и за това сме говорили и сега в контекста на пожарите, коментираме неведнъж, че у нас, за съжаление, много дълго време тече дебата как ние стимулираме, стимулираме ли изобщо доброволческата помощ. Имахме едни закони, които трябваше да бъдат написани по отношение на доброволчеството. Подготвени ли са самите доброволци? Осигуряваме ли екипировка? Да. Колко важно е всичко това да бъде регулирано, за да се канализира някакси и всеки да си знае работата в една такава ситуация? Да. Аз съм много пристрастен тук, защото самия аз съм започнал като доброволец през 1997 година в Българския Червен кръст и смятам, че доброволците са една такава структура, би ги нарекал структура, която трябва да бъде стимулирана и то периодично, и то методично. От гледна точка на това, че и самия господин Сливенски казах, пак ще реферирам към него, че те в рамките на един час се организирали и са успяли да стигнат. По някой път е възможно линейките да не са достатъчни. Тази линейка да е на адрес, тази пожарна кола да е на друг адрес, да се справи с друг инцидент. Доброволците са обикновени хора, които могат много бързо със собствени средства да се окажат на мястото на инцидента. Разбира се, аз не казвам, че нещата трябва да се случват хаотично. Напротив, трябва да има протокол за това как тези доброволци действат, както доброволните екипи за работа при бедствия, аварии, катастрофи към Българския Червен кръст. Те знаят така наречената информационна верига, кой след кой оповестява, къде се събират, как се събират. Така че доброволчеството е нещо, което банално звучи, но е нещо прекрасно, трябва да се стимулира да се развива. И очевидно изключително необходимо. Искам да се върнем на подготовката като финал на нашия разговор на населението по отношение на оказването на първа помощ и това, че нивото у нас е много ниско. Какво според вас като професионалист трябва да се направи? Кои власти и как трябва да вземат отношение към това? В училище ли да започне? Да. Това трябва да е някакъв национален приоритет, струва ми се. Точно и сега така си личи много ясно. Да, и ето в такива ситуации това нещо блясва наистина много ясно. Да, действително, ние и преди сме коментирали във вашето студио, че първа помощ действително в училище, тя се споменава на няколко места. Въпросът е вече дали учителите, които я преподават, се чувстват спокойни да преподават последните актуални насоки. Тоест, започвайки от една ранна детска възраст, е много добра основа за обучението по първа помощ. Но това трябва с да се упреснява. Приключвам само, че трябва да се упреснява периодично. Днес точно в TikTok ми попадна видео на 3-годишно дете, което от улицата извика пощальон да помогне, че майка му е там някакъв инцидент се е случил. След като едно 3-годишно дете може, защо по-големите да не могат? Това е и въпрос на съзнание. Много ви благодаря за този разговор. Ние се връщаме с коментар на политическата обстановка веднага след рекламите. Останете с нас. Какво реши Конституционният съд за така наречената шеста поправка в основния закон и има ли силата това решение да размести още повече политическата картина у нас? Анализ на политолога Георги Киряков.